Alberto, sou um chiquinho que vem neste vídeo de jogar no World of Tanks. Tux, meu brat me... Me carta 4000, já? Да. Сега ще направим един завод. Боже, играем четвърто ниво. Така. Трето. Не, с четвърто. Така нихто. Тогава ще игра с пето. Потеят. То не ме може. Шмога. Ще имам пето ниво танк. Ама в завода трябва да се измаш с едно и също ниво. Да, ма. Искаш да ми видиш тежкия танк пето ниво? Не. Що е? Кой ми е тежкия танк пето? Един руски. Руски, а... Кой левел? Пето. Добре, как се казва? Какво не знам. Ай, давай, влезе. Не съм. Ето, ето, тук пише, че се влязе. Това мой пише, ама вече съм влязе. С пето ниво. Четвърто ниво. Защото от Ковенантъра са бирали за друг Ковенантър. Ако иска да я знаеш. Какво? От Ковенантъра са бирали за друг Ковенантър. А Круаздер? В Круаздер, бе. И след Ковенантъра е такъв? Круаздер, вярно, как се чете. Круаздер. Хай, влезе. Вече трябва да съберем звезди. Да? Цъкай готов. Вау! Арате! И чакай, де! Хора ще върне направо, когато започнем. Да, хора, вече започнахме. Че с кой си с комбинанта? Аз пък с този Ковенанта, где се качихме с това пич. Оле, те ма лучи. О, добре, че си по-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 
Тук имаме хъдър, като на бегиска спонка. Да, това е с хъдър. Това е германска. И зато са пукнеш паби дължи. Аз ме е добре. Пока в тебе още има някоя цифра, аз не виждам. Този клип за небо е чак толкова кратък. Ще направим и един футбол. Съгласен? Добре. Ще направим един футбол. Ако мисля, футбол да отделя клип, ама... Ще го направим в един. Защото много кратко ще бъде. Ще бъде много кратко. Много кратък ще бъде клипа за ли това. Футбол. Ах, но аз ще взем най-малкия танк. Той си ми е любимичок. Не, аз взем... Така 5000, добре и доста си ще се позвам. Колко ли си взем? 300 е. Как 300 е? Аз взех 120. Да, сериозно. По-които това ще покажа клипа. What the fuck? 7900, но сега събирам с те едно хемто. What? Са-лоп! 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 Са-юля, аз ще бъда врата. Добре, ще бъде сега да създадим един футболен завод. Така. Ще добавя и тебе. Мобилност! Мобилността не мога. Поканя ли то? Не. А? Не съм отканя. Мобилност. Аз какво ще бъда? Аз ще съм сейтос маркет. Аз ще бъда полусъщи. Ай. Значи ще се намирам вратар. Да, да. Значи ще се намирам вратар на още. Ти какъв ще бъдеш, нападател? Нападател, да. Аз така няма. Давай. Я ято цепнем то. Не. Ской танк чудно. Давай. Само виж колко има. Имаш един нападател. Тоест имаш един нападател. Почваме. Стадион Лев Яшин. Това е Макс. Ментатор на матча е Антон. Here's the starting whistle, and we're off. Okay.
plane inside our goal area. Don't give them a clean shot at goal. Let's try to get it through to their goal. The score is 0-1. The game is not lost yet. The score is 0-2. We need to press harder. Four minutes passed. Things can still turn around. Ми да, надявам се това видео да ви е харесало. Първата битка беше чудесна. Да, тук малко се изложихме, ама... Хора, ако искате да направим още такива клипове, пишете долу в коментарите. Не, просто харесвайте клипа. Ами да, надявам се това видео... И се абонирайте. Надявам се това видео да ви е харесало, като така дайте по един лайк, абонирайте се и направо ще се видим в следващото ни видео. Чао!